Ейбо! Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте със Студентски град. Нашето предаване продължава и тук в студиото е Борислав Вълв, който освен студент е актьор и влогър. Здравей, Боби! Здравейте, много ми е приятно, че съм тук, че гостувам. Няма как да не те попитам, как успяваш да съчетаеш всички твои задължения? Ами аз напоследък се замислих, че може би такова ми е чувството. Как не ми стига време за нищо, как имам нужда от 30 часа в денонощието, обичам да го казвам това, и как в същото време сякаш не правя кой знае какво, защото когато се занимаваш с няколко дейности, понякога се размиват, понякога е по-трудно да виждаш резултат, нещата се получават по-бавно и това може би е нормално, но аз се вдъхновявам от хора, които се занимават с много дейности по принцип. И за това не смятам, че е нещо много специално. По-скоро е начин на живот, който аз съм приел и така се чувствам най-пълноценно. Затова съчетавам ги с търпение, упоритост, малко спане. Със сигурност недоспиването е едно от тези неща. И може би това, че целите ми, които ме потикват, не ми дават мира да стоя и да не правя нищо или да изчаквам. Напротив, гледам да си опозотворявам времето, доколкото е възможно. И това може би е формулата. Ти участваш във филми и играеш в театър. Какво е актьорството за тебе? Ами актьорството аз го разделям на няколко части. Естествено театър и кино, понеже се занимавам и с двете паралелно. И също до някаква степен ютубърството, с което също се занимавам сериозно. Макар, че там резултатите са по-бавни за момента. Някак си върви малко по-лежерно, отколкото ми се иска, но със сигурност ми трябва доста време, докато наистина навляза както трябва в това и докато успея да избухна, както се казва. Та за мен актьорството в такъв смисъл е едно от най-важните ми неща, които ме движат напред, които са ми цели, нали, колкото и сантиментално да звучи, това си истината. Основно занимание, нещо към което се стремя и надявам се за в бъдеще да е и нещо като професия. А друга твоя страст, освен актьорството, е и влогърството. От колко време си влогър? От година и нещо. Трудно ли е да си влогър в България? Не знам как да отговоря на този въпрос. Ако съдя по себе си, е трудно, защото аз съм доста по-назад. Имам предвид неразвит канал. Все още се бутам и си търся място в пространството, защото там е блъсканица, там е конкуренция. Твоя влог за какво е? Моя влог е малко по-широко спектърен. Аз правя видеа по всякакви теми и това ми е малко като едно от началните изречения в описанието на канала. Правя много често видеа с коментари, реакции, комични видеа, скетчове. Имаш и за студентския живот, нали така? Да, имам едно хаштаг студенти се нарича. Там беше точно за студентството, но говорим за това, което е в лекциите, по-скоро в учебен план, което е по-различно от ученическото, така да се каже. Предизвикателства, интервюта с други хора, личности или примерно с тях някакъв тип видеа, които на мен ми се струват интереси, на тях също. Боби, една толкова заета личност като теб, как ще празнува тази година студентския празник? За втора поредна година ще работя, което между другото в никакъв случай не ме натъжава, дори напротив. Ти си втория студент, който ни го казва в това предаване. Ами да, аз не търся оправдание за това да работя. Още повече в моменти, в които виждам, че някакви нещата са ми на пауза, не са толкова забързани, колкото ми се иска. И си казвам, да, сега трябва да работиш, да работиш, трябва да правиш нещо с живота си. Не можеш да стоиш така и не мога да си позволя да празнувам, нали, имайки предвид, че ме чакат 200 неща отзад. Тази година на празника ще репетирам, ще имам репетиции, ще снимам със сигурност, защото имам доста видеа за правене. И по този начин ще празнувам. Пък на всички мои колеги пожелавам да си скарат незабравим. Добре, малко ще ми е носталгично, че няма да съм с тях, но работата е преди всичко. Добре, Боби, благодаря ти много, че се включи в нашето празнично предаване преди студентския празник. А сега ви оставяме с музика.